Да, за това да започнем нашия разговор. Климатично неутрална Европа до 2050 е възможно ли? Как? Амбициозно е, но не е невъзможно. Така цел си поставя Европейската комисия, силно подкрепена от Европейския парламент. Аз не често се съгласявам с българския министър-председател, но тук съм съгласен с него, като казва, че Европейския парламент няма да се откаже. Не, парламента няма да се откаже от тези високи очаквания, Европейската комисия няма да се откаже. Но България как? Аз искам да гледаме на зелената сделка като една голяма трансформация, която ще се случва в европейските общества. Две трансформации текат в световен план. Едната е дигиталната, а другата е икономическата. Зелената сделка би искала да гледаме и като нов модел, икономически модел, който има и своята социална защита. Мен е изключително много важно и за нашата политическа сила, казвали сме многократно, да се използва зелената сделка като възможност за трасиране на пътя на качествен живот. А качествен живот в съвременния свят може да бъде постигнат единствено и само чрез високи технологии и инвестиции в човешкия капитал. Да, реагира... да го осъществи. Но вървим ли с необходимите темпове на този разговор? Към всеки един голям въпрос може да се подходи минимум по два начина. Един е да говорим за страхове, другия е да говорим за възможности. Аз предлагам да говорим за възможности, които дава новото предложение на Европейската комисия. България не бива да стои на последния ред и в последния вагон, на последния влак и да изчаква всички да се подредят, да си изкажат позициите и накрая, когато видим на къде отиват нещата, да заеме една или друга позиция. Тогава? Нека да говорим за това. Това би било грешка. Второ, не трябва да се гледа на този въпрос само като секторна политика. Видите ли, ние имаме нашите притеснения в сектора енергетика и те са справедливи, те имат много голяма социална цена и говорейки за Маришкия басейн и да се фокусираме само върху този проблем. Трябва да изкажем нашата позиция, предполагам, че сме го направили вече и на базата на това да проведем съответните реформи. Виждаме на къде отиват нещата. И нека да говорим в времеви диапазон. Някъде около юни-юли месец се предполага, че съвета ще има позиция по този въпрос. До тогава и ние трябва да имаме нашата позиция със съответната подготовка, за да може да... За да може да... Аз отричам идеята, че всички в един момент ще позелене. Не е това идеята. Идеята е да бъдем технологично напредничеви и България да играе важна и ключова роля в този процес. Толкова колкото можем да понесем. Нещо, което беше казано само от колегата за външните измерения. Вижте, през декември месец върховният представител господин Борел получи много силен мандат да преговаря с останалите държави, за да може Европа да бъде лидираща по отношение на целите, които се поставя Европейската комисия, а именно да бъде първия климатично неутрален континент. Целите са доста амбициозни. Казахме абсолютно в началото на нашия разговор. Абсолютно, но Европа винаги е била амбициозна. И докато се обновя, господин Кючук. България казва, дайте ни повече от същото. И това не е лоша позиция, защото ние имаме нужда от кохезионните фондове, имаме нужда от обща селскостопанска политика. Но на нас не се иска да участваме по-активно в модерните политики. Къде ни е позицията по дигитализацията, къде ни е позицията по бъдеща трансформация, по зелената сделка и така нататък. Ключови въпроси, които трябва да бъдат решени. Да, структурните фондове са добре дошли и българската икономика е в голяма степен зависима от тях. 70% от тях влизат директно като инвестиции в страната ни. Но какво е участието ни в хоризонталните програми? Много малко, почти нищозно. Защо? Ако има индивидуален успех, то е защото даден човек и благодарение на своето желание, доброто си позициониране е успял по един или друг начин. Няма общата възможност. Ние искаме България да дава възможност на своите граждани да участват активно и пълноценно в бъдещата структура на Европейския съюз, която неминуемо е свързана и с приемането на страната ни в еврото, и с приемането и в шенгенското пространство. В противен случай, ние не сме интегрална и пълноценна част от Европейския съюз. Казахте, приемането на страната ни в еврозоната? Ние се поставяме в позицията да бъдем на втора или на трета скорост. Моля ви да си разделим секундите до края на този разговор. Споменахте вече и еврото, и еврозоната. Ще го бъде ли чакалнята на еврозоната или няма да го бъде? Изобщо как стоят нещата според вас? Има ли крачка назад или не по тази тема? Това трябва да го каже най-вече българското правителство. За да получиш нещо, трябва да изявиш желание и да вървиш в тази посока.